Готови ли сме? Да. 1, 2, 3. Тази къща е едно от любимите ми произведения на архитектурата в София. Тоест сме в Горна баня, така ли? Тоест сме в Горна баня. Вау! Това в момента е дневна, която е по-голяма от един стандартен апартамент. Къщата е с РЗП от 407 квадратни метра. Къщата е на хълм. Имаме Невероятни гледки, аз виждам. гледка към Витоша, към Люлин планина и към Стара планина, разбира се. Абсолютно 360. Като каза 360, всъщност на покрива има тераса, която е предвидена точно с тази цел. Има такава зона, барбекю, предвидени са всички неща. Панорамна тераса. Панорамна тераса, огромна. Качеството е безкомпромисно, като основите, за разлика от всички останали къщи, са вкопани 4 метра, където в сутерена е предвиден киносалон, фитнес и спа. Долу ще има киносалон, фитнес и спа. Точно така. Вау! Това е проектът. Дизайна, колкото като виждаме, доста модерен. С френски прозорци ли ще бъде всичко? С френски прозорци тези гледки не бива да бъдат скрити. А това всъщност, което е в момента отворено, всичко това ще бъде френски прозорци. Точно така. Какво можеш да кажеш за тази къща като качество на строителството? Качеството тук е уникално и безкомпромисно. Стандартите тук са доста по-високи от обикновените къщи. Точно затова и основите са 4 метра надолу в земята. Със сигурност е нещо, което не се среща често. Супер! Айде да го направим пак, беше страхотно, просто тя да не говори. Киносалон, фитнес и спа.